беше отказано правото на партия Атака да излъчи свой кандидат и да участва в дейността на Комисията за конфликт на интереси и корупция. Ние от партия Атака ясно и категорично заявяваме, че ще продължим всяка седмица да вкарваме като точка в програмата на Народното събрание това наше предложение, господин Волен Сидеров да бъде член на тази комисия. И също така заявяваме, че няма да заменим това наше предложение с друг член на парламентарната група на Атака. Също така заявяваме, че до решаването на този проблем, докато управляващото мнозинство в лицето на ГЕРБ, БСП, ДПС и Синята коалиция преустанови да нарушава правилника на Народното събрание, ние ще преустановим нашето участие в дейността на постоянните комисии към 41-то Народно събрание. Това го заявяваме като единодушно решение на парламентарната група на партия Атака. Това, което имаме да ви кажем, и също така на предната пресконференция, която направих пред вас, ясно и аргументирано казахме къде се нарушава правилника. Ще го повторя отново. Всяка парламентарна група има право нейни представители да участват в постоянните комисии. Особено за тези две комисии, които така се е наложило да се наричат специализирани комисии. Това е комисията за ДАНС и комисията по корупция. Там участието е на паритетен принцип. Всяка парламентарна група, записано е, излъчва свой кандидат. Това е суверенното право на всяка парламентарна група. Това нещо трябва да се уважи и да се гласува пленарна зала. Видяхте днес ли това не се случи? Това е нарушение на правилника. Пак се явявам, докато ГЕРБ преустановят да нарушават правилника, когато ГЕРБ преустановят да нарушават правилника, тогава ние ще започнем отново да участваме в постоянните комисии.